смърдал миризлив нещата, скапа македонски помияр, грозен, не да е бан от живота, малумен, тъп, сирак бездомни. Просто животно тъпо, куче, гнусно, миризливо неща. Бугар е майка ти. Ти нямаше държава, 5 години бе, крет. Какво за... Ramp. Terrorists win. I fear no man. Activating the bomb. Bomb has... Антонио, ще ти дам глока ми бе, псе. Даже и това не заслужаваш, помяр. Ти си помаква, ти си по-зле от помакинките и помаците, бе, псе, тъпо. Кучи мръсно, гну. Смърди на майка ти она работа. Сирак, бездомен, Копиле бугарско. гол самоубивай се, умник. Умирай ти, майка ти, семейството ти, купак. Дало изрива цялата държава, бездомни. I'm throwing a flashbang. Throwing fire. I'm throwing a grenade. Molotov. We can be. Grenade. Throwing smoke. I'm planting the bomb. Bomb has been planted. Ева се, дел ми се качи на кура, нещастник. Убит от живота. Македонски зборуваш. Ма какъв македонски бе, глупак? Какъв македонски бе? Какъв македонски бе, псе? Утайка просто. Ти си международно куче бе, олигофрен, утайка на живота, миризлива. Вие всичките албанци, косовари, македонци ли сте там, какви сте заслужавате някакъв вирус да ви удари. Ще шипна ни в главата и направо ще оставам на място, кретен. Псе, да но умреше така и така, Ирала да умреше. Е така да те гръмне една бомба, е така да падне върху теб, разбираш и какво си кучи бездомно тъп. Можеш да го сборваш македонски. Проси още. Македонка майка ти она дърта, просто простърка. Мога каква е пати бе, кой говори с теб бе? Македонски зборвате Ще в теба Бугария, в нямате поляка азика. миризлив. Македонски зборвате в Намерда Бугария. македонски споратели. Македонски майка ти путката. Ей, нямате азика в Бугария, на македонски Ти нямаш зборвате. майка, аз спокой. Throwing a flashbang. Фонитка последен, идва Хевън. Хевън идва, Хевън брате, Хевън. Рай, като на Антонио майка му е там къде е, даже тя не заслужава да в рая, трябва да фада тая гнусна долна циганка мъртва миризлива. Абе, лилав помяр, няма дуеле в сити бе, псе. Картлеш. Ей, умря ли бе? Жалко. Terrorists win. Yeah. They're gonna wish they were never born. Антония, с тези пръсти, къде си ги сложил до носа, така ще ти бръкна в носа с тях, ще ти изкарам капиляри, мозък, ако имаш някакъв остатък, очи, абсолютно всичко разбираш и направо те убивам, после ти слагам очилата, докато си слаб. Да не те виждат колко си грозен, без това си бая грозен. Не, you go away, until play mid, yes, and these idiots go be. Of course me, псе. Да ти се посерам в уста. Ще ти майката, но знай кой на мито мирей сега, глупак ела на бъто, бездомник, кошар мири. Цей. Майка ти е напана. И цей и другия македонец си бърка в дупката, бърка си в минджак. Майката ми да дроя шапката. Найф! Добре, как убия глава и не умира бе човека, пахните бе пистолет. 70 в едно. Въобще не знам как му залепих това. Отидете бъ бе, сериозно, идете бъ вие двамата от тайки, тъпи просто. Отидете бъ да не ви изхвърля. Але брат, аз съм бугарен.
Ами българин си, нормално ще си българин. Арно съм. Дай смок. България не просто море, Македония ето. Добре, ти докато го лай напнеш, аз мога да го хвърля. На пъто сме, на пъто сме. Целта е. Тихо! То как е живо е? Оба! Той диня побил 96-4, виж го е.